И здравей всички! Аз съм Мега Тайм и най-накрая се завърнах. Това ще го прекръста по-нататък тая. Това, да. Разбрахте ме? Така. Първо, искам да ви кажа колко готино нещо ми направи Майнкрафт. Само преди да ви изненадам, искам да кажа нещо. Не поведявайте за това, което ви кажете. Да! Изтреми се всичко до дупка Майнкрафта. Ми сестри, все едно съм започнал от начало Майнкрафта. Да. Затова започнах Майнкрафт сезон 2. И съм с друг скин, защото козата вече не я откривам никъде. Охо, зомби, здрасти. Доволен ли сте, че добре? Даже и това ми показва. Вижте само колко е тъпо Майнкрафт. Кажи ми истината. О, овца. Все едно съм да почна от начало. Да не си бръднал. Да, това стана. Да, разкари се. Абе. Да, с Ивос. Не. Мамка му! Добре, вижте колко е шипан сега. Старият ми свят, дори не почвам от начало. Какво е това, бе? Започвам ли втори сезон Майнкрафт? Survival или не? Кажете ми, това късмет ли е? И с това съм писал. Разкари. Дори не мога да го доказвам. Разкари сега. Какво ти казах на тебе? Педерас. Шибан. И сега. Шибан! Куче! Сен! Отначало. Ха-ха-ха. Здрасти. Мръсен педал. Кучи син. Разкарай се, кучи син, мръсен. Педал. Старият ми свят беше толкова по-хубав от старият ми сезон. Какво е това сега? Кажете ми честно! Ти млъквай! Шебана ти кучи син! Дай си пикам на гръба! Дар в кучка смотана шибана путка! Добре, да опитаме на Майнкрафт 0.13. Майнкрафт 0.13. Толкова не стане. Тук става ли? Кажи ми, че става. Ако може да не ми спират, да ми спира сървъра, да ми спира Майнкрафт! Какво е това сега, бе? Няма да играя. Казах си. Не ли се прави поредица на... Ето, стоя съм. Майнкрафт. Ти не ме правиш щастлив. Толкова бъгва. Не може. Горе видите. Само едно момче, което иска Майнкрафт, а да не спира като е този шибана патка. Да не спира като шибана патка. Fuck you, Minecraft, fuck you! Разбрах как да се казва Да.
ще разберете. Майнкрафт е путка! Нещастна. Привет, здрасти, ако може да те бия. Права, друг! Го! Майнкрафт спря, Майнкрафт ми мря! Майнкрафт да ми мре, бе! Майнкрафт е путка. Путка Майнкрафт. Така. Добре. Добре, едно не мога да разберам. Ще ми тръгва, ако е на остров. Ако е на хубав свят, няма да ми тръгва. Няма и дърва, бе. Поне дърво да има. Оцеляване. Абе, не ме интересува да ми падат. Добре. Друг фят. 6 минути! 6 минути, сериозно. Се боря. Вау! Оп! Ще тръгваш ли? I'm crazy. Тръгва свят! Тръгва свят, бе! Най-накрая тръгва свят! Не. Искам да умра. Тук е нещо, с което бях единия. Толкова ми беше хубав света. Здрасти, Луца. Първото нещо, което трябва да направим, да убием шибаната овца. Второто нещо, което трябва да направим, да убием втората шибана овца. 6 овци трябва да убия заради Али. Крави! Здрасти, краво! Ти путка ли си? Путка ли си, питам те? Трябва ли ви Майнкрафта? Къде? Не ме гледай, като е огъбен! Ти си путка! Путка! Една путка. Голяма путка. Путка. Нещастна е. Край колкото искаш. А все. Едничка. Мали. Двечки. Мали. Какво става тук, е? Овца голема. Овца. А така. Ти си бе. Браво. Представи си чудесно хора. Така. Шуркарт гейм. Винаги спа.
Ей, сега виждам къща. Ева, коя къща е? Hello, right. Кани от сервера. Казвам, Херовая е путка. Защо си така? Намирам къща, ама... Какво да е къща? Това е село. Какво да е село? Фонтан село, брачи. Какво това село, бе? Вие добре ли сте в главата? Това е село! Спираше ми сървъра. Още нещо. Обиждах Майнкрафт. Но какво съм накрая? Намерих село. Яхуй! Къде ви е? Сега ако нямате работилница. Сега само ако нямате работилница. Само ако нямате работилница. Ще ви напсувам. Нямате работилница, путки. Путки, нямате работилница ли, бе? Лабе. Путки сматани. Елай ти, бе. Не ми бягали като... Ще ви чупа от селото, бе, разбрахте ли, бе? Здрасти. Елайте тука. Не съм. Не, това е изненада за мен. Аз толкова много тичах. Толкова много тичах, че 6 минути се забавих. Да ми спира. Поне имам храна. Путки, те имат храна. Като са големи путки. Сега не мога да спринтранки. Сори, но... Няма да живее тук. Те нямат работилница, те тъпили са. Разбирам си всичко това е. Да, всичко това е много има. Поне хляб ми трябва. Той идва ли ви? И аз се махай. Така. Трошете. Спри да моделсваш, бе. Топа не спира. Какво си ти, бе? Безкрай! Митко, успокой се! Махай се от селото, бе. Не. Чак пък толкова да съм. Не, благодаря. Това беше всичко от този епизод. Надявам се да ви харесва клипа. Коментирайте, споделяйте! Сега да че Майнкрафт е путка нещастна.
и се абонирайте, че ми трябва на лапа.